Казвам се Десислава Малинова и съм управител и финансов директор на болничен комплекс Света София в град София. В болницата сме над 700 човека. Моята работа е свързана изцяло с комуникацията с всеки един от тях и съответно решаването на казуси в реално време. Какви са моите трудности? Моето канализиране на енергията ми, тъй като имам амбицията да поемам много задачи и в един момент просто изпускам от поглед това, което се случва. LeadFit се появи в моя живот в много ключов момент, в който вече имах така нуждата от подкрепа и в развитието на моите лидерски умения. Намирам програмата на LeadFit различна от всички останали, с това, че е изцяло индивидуално насочена към потребностите на лидера и към развитието на първо на неговия вътрешен свят и подпомагането на неговите проблеми. Най-ценният урок, който получих от LeadFit, е всъщност това, че накъдето насоча енергията, там са резултатите. И точно това беше малката частичка, която търсех, за да открия най-добрата версия на себе си. Получава се и е успешно и го препоръчвам изключително много на всеки, който иска да бъде добър човек и добър професионалист. LeadFit. Научно базирана компания, насочена към лидерството. Моята компания, тази от която имах нуждата. Дадохте ми всичко, което търсех толкова години. Благодаря ви, LeadFit, големи сте!